Golden Greba e pretransfer po Slovenia na dobrý играч Esencija на сезоната на нападача работеше Албан Райбе пратил известен братов до романтическият клуб работничарите и започването конференция подписан 25-годишен ирски тернатач, защото има вага и заинтересован повече словенският шампион Марибор, който някой пъти има настъпвал на другите на Мазари повторно ќе остана председен од клучните играчи кои на четврто место първата македонска лига после 18 гола Регба по сезоната работничи по първа македонска има 16 насоби, 7 гола и 5 асистенции в кариерата има настъпването за Лестър Сити и Боханд. Исто така има настъпването и за младата репутация на Ирска. 2018 во Богмец има за 2 гола, 0 асистенции и 1 шут, 0 черни картона. Се посветва за Лестер от 23, 2 гола, 2 настъпа, 2 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 19 во Бохамс има 11 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шута картона, 0 черни картона. Subeva za Leicester u 23, 14 za 2 gola, 0 asistенции, 1 шут, 0 черни картона. 2021 година Лестер у 23 има 13 за 2 гола, 0 асистенции, 2 шута и 2 черни картона. 2023 Угама Бонжас 1 за 1 гол, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. Сред 24 за романтичарите има 10 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 2024 света романтичарите има 17 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути картона. Черни картона. 2025 Марибор има 3 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 1 шут картона, 0 черни картона. За УЕФА клуб Ирланд има 1 настъп, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 2025 Елад Бравен английска про Ингланд 4 настъпа, 0 асистенции, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 2021 УЕФА Европа има 5 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 1 шут картона, 0 черни картона. Сред 2022-2023 1 настъп, 1 гол, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 2022 Евролига 2 настъпа, 1 гол, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. Евро 2022 Cup Champions League оценка Манчестър 2-4 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. Сред Арабен Клуб Шампион 2 гола, 2 настъпа, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 19 за Евро от 19 репутация Ирланд 6 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 2019 за Евро от 2019 за 12 години Йорс или Яре 4 настъпа, 0 гола, 1 асистенция, 2 шута картона, 0 черни картони. 19 во Бохамис трансфер од Лестер Сити 2022 од Лестер Сити во ЦМБ Бозандо влечете од ЦРБ Бозандо бесплатно во романтичарите и 2025 од романтичарите трансфер за 115 балут го продаваат во Марибор.